Неопитомена. Това е автобиографична книга, в която авторката Гленан Дойл разсъждава какво е да си жена днес. Споделя личен опит и историите си за борбата с болемията, алкохола и наркоманията. 44-годишната авторка се бори повече от 20 години с болемията, алкохолизма и именно наркомания. Дълго се лекува и в психиатрична клиника, като големият прелом настъпва едва когато решава да говори открито за проблемите си. Книгата насочва вниманието ни там, където се крият съмненията и неудовлетвореност, защото вместо стремежа да бъдем повече и вършим още неща, да направим дните си по-смислени, не спираме да търчим покрай задължения и отношения, с които се претоварваме. Това е книгата, помогнала на певицата Адел да превъзмогне трудните периоди в живота си. Самата тя споделя. Тази книга буквално ви хваща за гърлото и кара душата ви да крещи. Бя готова да приема себе си, след като я прочетох. За първи път приех теглото си. Книгата на Дойл учи как да постигнем радост и покой, когато престанем да се стремим да отговорим на очакванията на света и да се вслушаме в нашия вътрешен глас, да му се доверим напълно. Родена през 1976 г. Гленън Дойл е американска писателка и активистка.